To si spravím, idú za počku. Sláva Tebe, Gospodi, sláva Tebe, blagodaríme Ti, slavíme Ti, Ty veličajme, Sviata Trojice, jedin Boh v Trinica, poklon na Sviatoto Ti ime, sabrani sme v imetu i dostojnstvu tu na Tvoj jedinoroden i vozljubljen Sin. Gospod Isus Hristos, Oče Sviati i Pravedni, i zato Te molime, pogledni na nas milostivo, pomilovajni, blagoslovini, i cerini, utešini, укрепини, утвърдини във вярата и промисли за всичките ни нужди. Господи, Ти ни предупреждаваш лице, грижете за утрешния ден. Господи, знаеме, че Ти ще промислиш за утрешния ден, но ние се събираме тук, за да бъдем докоснати от присъствието и силата на Святия Божий Дух. Душе, святи и праведни, изпълни ни със силата Си. Докосни ни, душе, святи, в името ни Исус и утеши ни, и насърчи ни, и укрепи вярата ни, и изцери ни, и каквото, кой с каквато нужда е дошъл. Господи, Ти знаеш, че има и хора с материални нужди, промисли и за тях, болни, страдащи души. Господи, промисли и дай отговор на всяка нужда и всяка молитва, която ще бъде представена тук на това място. Молиме Ти за Твоята благодат, за говорене, за слушане, за молитва, за хваление. Господи, всичко да става за Твоя слава. Господи, изповядваме, че нищо не можем да сторим без Тебе, Исусе, и затова викаме към Тебе, помилвай ни и помагай ни всеки ден. Помагай на ония, които работят, благославяй делото на ръцете им да благославят това, което вършат. Помагай на управници, Господи, да не се лутат насам натам, но да взимат правилните решения. Молиме Те, Господи, и на Ти управници на Украина и Русия, помогни им да се свестат, да се опомнят, да се откажат от това величие, към което се стремят, защото само Бог е велик. И всички те, които са се стремяли към величия, са се пронизали с много страдания. Да не загиват хора, ето чуваме, че вече 50 000 души са загинали в този конфликт. Молиме Те, спри това безумие на управниците на Русия и на Украина да разрешат проблема по мирен начин. Опази България от този огън на войната. Ние Ти благодариме, че през Втората световна война България се е опазил. Господи, молиме Ти сега, ако има такава вероятност, опази небето на България, опази земята на България, опази територията на България. Също така от терористични актове. Господи, помилвай ни, също ни опази от лъжи учители, от лъжи христи, от антихристи, които сеят пагубни ереси и посяват злото в душите на хората. Господи, такива учители, моля Те, разкривай ги навреме, изобличавай ги, отстранявай ги от църквите си. Господи, слава Тебе, благодариме Ти. Сега Те молиме, бъди с нас, души святи и ръководини, имаме нужда от Твоето директно, пряко ръководство, както Ти желаеш. В Твоите ръце се оставяме, Господи Исусе, водини, носини, където трябва и както трябва. Молиме Те, Господи, за ония, които са без работа, за Красимир и за други, които са без работа, промисли за най-подходящата за тях работа. Но първо ги привлечи към себе си. Привлечи ги към себе си, Господи, и заживей в тях, души святи, директно ги ръководи и пази. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за нашите поплът роднини. Привличай ги към себе си, спасявай ги, Господи, прибавяй ги към спасяващите се и ги пази от вълците, облечени в овчи кожи, които идват, за да им донесат лъжливи учения по домовете. Моля Те, давай мъдрост да ги отсичат, да ги отричат, но да приемат чистото,
и пълно Христово Евангелие, Христовото учение. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име. Амин. За Украина и за Русия една срутваща се сграда и накрая едно голо поле. И продължават. А в търсещите работа един дирижант. Дирижант на оркестър. Къде е това? За? Кой? Търсещите работа. А, търсещите работа. А, търсят лека работа. Еми, лека, която има. 310 на дървения кръст там на Голготски връх предаде сам Исус на Бога своя дух. Жестока бе смъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Имате ли? Да не от друга песна. Нема. А разнесохте ли? Да. Раздаем ги там. Димчо, дай толкова. А? На дървения кръст. Най-отпред. Намери ли? На дървения кръст, там на Голготски връх, предаде сам Исус на Бога своя дух. Жестока бе смъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Помни сърце мое, да с Божия любов въздай хваление на подвига Христов. Жестока бе смъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. На колене смирен пред кръста стоя и не се се смерта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Смили се и за мен, о Сине Божий, своята благодат. Жестока бе смъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. За те и моето сърце предавам всеки час.
Твоите ръце. Жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта, към нас и грешните, със радост през вечността, като съм в небето аз, ще хваля любовта на моя славен спас. Жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Моята Библия да изпеме. Yeah.
виждам там на кръста на Голгота. О, Исус, за мен е наранен. И любов Божия е. Любов Божия е. Да ги научим. Да ще пеем и други. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Колко безславен деня, кога Исус възлезна, ходи без послова земля и бе поруган от света. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Кости направила ти душу за Христа. Света. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Бил ни си умит в кръвта. Още сега ела да бъдеш ти умит в пресвятата кръв на Христа. Има я там в тия, бе? Навсякъде. Навсякъде. Бъдеш ти умит в пресвятата кръв на Христа, сал на Него уповай, ще бъдеш чист и ще станеш побял от снега. В кръвта на Христа вили си ти омит от греха. Алилуя, дани дрехи, те твои са без петна. Бил ли си ги омит в кръвта? И ходи всеки дневно с Христа. Бил ли си ти омит в кръвта? Дали не му се надяваш ти всегда, бил ли си ти обид от кръвта, от кръвта на Христа. Бил ли си ти обид от греха, алилуя, дали дрехи те твои са безпетна. Бил ли си ти омит от кръвта, ще ти бъдат бели дрехите твои,
в пришествието на Христа, ще ли си готов небе да влезеш ти? Бил ли си ти обит в кръвта на Христа? Бил ли си ти обит от греха? Алилуя, дали дрехите твои са без петна? Бил ли си ти обит в кръвта? Своите грешни дрипи вече не дей кри, но оби се в кръвта на Христа. Пълна прошка има само се смири и оби се сега в кръвта, в кръвта на Христа. Бил ли си ти обит от греха? Алилуя, дали дрехите твои са без петна? Бил ли си ти обит от греха? Да спрем да крием нашите грешни дрипи. Това е нашата правда. Нашата човешка правда представлява точно тия дрипи. Аз, ние, азът се крие много често зад неговото множествено число. Ние. Ние българите. Ние еди кои си. Ние такива. Така, продължаваме с Деяния на светите апостоли, глава 6. Нали така? В тия дни, когато учените се умножаваха, произлезе между елинистите ропот против евреите, задето вдовиците им не били прегледвани при разпределение всекидневните дажби. Затова 12-те апостоли, като свикаха цялото множество ученици, казаха: не е добре ние да оставиме Словото Божие и да се грижим за трапези. Затова, братя, погрижете се да изберете между вас 7 души с добро име, изпълнени с Дух Свети и с мъдрост, които ще поставим на тая служба. А ние постоянно ще пребъдваме в молитва и в служба на Словото. Това предложение се понрави на цялото множество. Избраха Стефана, мъж изпълнен с вяра и Дух Свети, Филипа и Прохора, Никанора и Тимона, Пармена и Николая прозелит от Антиохия, които поставиха пред апостолите и те, като се помолиха, възложиха ръце на тях. И тъй Словото Божие растеше и броят на учените се умножаваше твърде много в Йерусалим. Оголемяваше твърде много в Йерусалим и голямо множество свещеници се покоряваха на вярата. А Стефан, изпълнен с вяра и сила, вършеше големи чудеса и личби между народа. Като станаха някой от синагогата, тъй наречена синагога на либертинци, и от тия на киринейци, от александрийци и на тия, що бяха в Киликия и Асия, влязоха в препирня със Стефан. Ала не можаха да противостоят на мъдростта и духа, с който той говореше. Тогава подучиха някои човеци да кажат: чухме го да говори хулни думи против Моисея, против Бога. И подбудиха народа, старейте и книжниците, и като го нападнаха, грабнаха го и занесоха го в
Синедриона. И представиха лъжливи свидетели, които казваха, той човек не престава да говори хулни думи против това свято място и против закона. Защото го чухме да казва, че той Исус Назорей ще разруши това място и ще промени обичаите, що ни е предал Моисей. И всички, които седяха в Синедриона, се вгледаха в него и видяха, че лицето му беше като лице на ангел. Амин. Да, може да седнете, да говорим. Избирането на дяконите в църквата. Значи избраха такива човеци, които да бъдат с одобрен характер. 7 души, но и какво още условие трябваше да има? Да бъдат изпълнени с Дух Святия. Да свидетелства Святия Дух за тях. И той свидетелства за тия, които Господ ги е призовал да му бъдат служители по един или друг начин. Явно имало някакво пренебрегване на вдовиците, на ония евреи, които са били еврейки, които са, не са били от Израел, а са били от околните народи, да речем в Кипър имало евреи, в Асия, ето тук пише, имало евреи, в Александрия също имало евреи. И те са роптаяли против апостоли, дошли се и казали, че това не трябва да бъде така. И за съжаление и при нас понякога бива така. И аз съм свидетел на такива случаи, когато идва някой, който виждал съм, нали, сиромаси, гладни хора, когато докарат помощи и тия хора биват отблъсквани. Слушал съм такива свидетелства, един брат, защо да ги крием и тия работи от Бургас, вика докараха такива дрехи, аз избрах едно хубаво яке, облекло го и пастира го свали от мене, взема го и след една седмица го видях, че неговия син е облечен със същото яке. Защо? Трябва да бъде така. Защото азът говори. В Самоков една вдовица беше си вземала някакво яке също така за дъщеря. Тя имаше една дъщеря, един син. Деца, ученици. Тя беше учителка. По-късно разстреляха в училището. Това се потаи и се потули. И един от дяконите беше хванал, така и ударил главата в стената. Защо е вземала тия хубави якета за децата си, да ги остави? Тя беше в църквата и свиреше на хармония. Един ден бех пред една друга църква, тук евангелска, и една жена, която я познавам, че е вдовица и самотна, и плачеше там на вратата, раздаваха помощи. И те избутаха навънка, тя остана да плаче на вратата и ги попитах, защо избутах тази жена? Тя не е член на нашата църква. Тук в тези неща се показа колко жестоки са някои хора. Те си мислят, че като са членове на тази църква или на оная църква, те могат да правят какво си искат и всичко трябва така за тех да заграбят. Съжалявам, че го казвам, нали, един наш брат, той е покойник, докараха помощи и ние ги закарахме в Герман и им казах, изберете си сега тук, обуйте се и се облечете. И той наш брат вземал един куфар, откъде го е намерил и натъпкал куфара с обувки догоре и натискава, не може да го
за купчае, вика брат Петре, ако обичаш, натисни отгоре стъпи, вика да мога да закупчая. Викаме, а за какво ти са тия толкова? Кога ще ги износиш ти, бе, човек? Ми да има. И да има, ама умре. И не можа да ги изнес. Имаше магазин, същия човек. Същия човек си имаше магазин. И ги продаваше там. А един брат ми носи едни обувки, уръфани. Ама целите уръфани от страни. Такива, брат Петре, на тебе тия ще ти станат. Викам, братко, занеси ги на баща ти тия да му станат. Занеси ги на баща ти да видим как ще реагира баща ти. На мене не ми трябват обувки. Аз ходя с галоши. Ето, това са галоши. 10 лева струват тия галоши и са ми топли. Специални обувки, специални некъде трябва да бъдат. Защо го казвам това? Защото ето и некога е било така. И аз верам, че е било така. Тие, които са от Йерусалим, за тех ще има всичко. Ония, които са от Кипър, за тех нема. Вели ония от Александрия. Защо така? Нали, предните глави четахме, че трябва да се разпределя на всеки го според нуждите. А не според принадлежността на тая църква или членството на оная църква. Дали са членове на тая църква или на оная църква. И тия хора, които така правят, закъсват. Ето ние сме свидетели с Димчо, отиваме в Ямбол. Той, който онзи ден в събота ви казах, пуши по 4 години цигари. С Пламен е свидетел, отиваме в Лион. Отиваме в един завод за такива шушлякови, нали? Помниш ли? И оня собственик казва, е там два палета. Дънки, дънки, не шушлякови, дънки, горнище и долнище, комплет нови. Носете на българи там да се обичат, арменец беше, мисля, той е собственик. Добре. И напълниха там братята, от това събирахме, ние с Пламен, подихме. Напълниха, докараха го камиона и там французите казват, половината от тира да се стовари дружба на Петър Велев, другите е в Пловдив. Обаче, ако съм видял нещо от тия дънки или нещо, всичко замина за Пловдив. И отиваме да се молиме за този дом, нещо е станало, всичко болно, всичко пищи, какво става, какво работи? Продаваме, вика, тия дънкови работи от Франция, дето са ги докарали. И защо ги продавате? Те са дадени да се дадат подарък, да се дадат и да се обличат голите, босите, да се обуват, не да ги продават. Но църквата има нужда. Тя църквата има нужда, тя винаги ще има нужда. Бог ще снабди църквата, ама обличете тия хора. И сега ние се молим за този дом, нема и ценени. Нема и ценени. Защо? И защото не знаем какво правим. Същата работа и с Библиите. Има в Англия са напечатени 8 милиона Библии на български език. 8 милиона Библии. Тия Библии идват от време на време в България, па дават ги на църквите и те ги продават. И защо ги продавате? Те един път хората са платили за тях, нали там да ги... Ама църквите имат нужда. Ами имат. Имат нужда. Първата църква имаше и нужда. Но имаха нужда. Ама раздаваха на всички. И сега за това са решили да направят така, че да има хора с одобрен характер, които да разпределят нещата на сиромасите, на тия, които имат нужда. И може би ние трябва да направим, да изберем 3 или 4 души, които да разпределят, когато дойде някаква нужда. Сега ние знаем, че има хора, които не могат да си платят операциите, не могат да си платят проблемите, консумативите. Не могат. И на тия хора трябва да им се помогне. Но аз се страхувам, че ако избереме такива 7 души или да кажем 3-4 души, тия пари няма да отидат при тия, дето имат нужда. Това ме е страх. Това ме е страх. Трябва лекар,
да взима тия пари, да отива при колегата си и да му ги дава. Е това. Панчо, нямам доверие на лекаря. Пиянин лекар. Панчо, ти клел ли си се в тази Хипократова клетва? Така смятам аз. Клел ли си се в Хипократовата клетва? Да. Клел си. Е, на кого се кълнеш там, на Аполеон? Знаеш ли кой е Аполеон? Аз казвам за пари, които са необходими за консумативи. Лекарът може да не получи никакви пари. Да, бе, да. За това говоря. Е, как ще имам аз доверие на тия лекари, които са се клели на Аполеон, началника на Ада? Аполеон, Авадон или Аполеон е шефа на Ада. И те се кълнат на него. И кое доверие ще ми? И това са вярващи хора. Християни, които се кълнат Хипократова клетва. А кво казва Господ? Да се кълнеме ли? Нито в небето, нито в земята, нито в главата си, нито в храма, нито в... да не се кълнеме. Но те се задължават, нали така, като се кълнат. Хипократовата клетва няма нищо общо. И как да няма нищо общо? А с кой има общо? Ако си се клел, трябва да се покаеш, Панчо. Защото си се клел в Аполеон. Аполеон. Кой е той? И аз това го казвам за всички лекари, за всички заболекари. Езическо божество. А некои са си ги залепили, аз съм влизал в дома на лекари, и направили са си ги, така и са си ги налепили от среща, да си гледат Хипократовата клетва. На Хипократ. Какъв е бил Хипократ? Материалист, атеист. Не са се клели в Божието име, а на Хипократ. Така, но ние говориме за разпределяне на средствата, които може да постъпат. За съжаление, Стайко, тук ли си? Тия пари, които Иван трябваше да получи, са ги върнали обратно. Защото той нямаше 60 лева, сега некои даде тук 60 лева да му ги дадеме на Иван, аз път ги забрах дома. Да ги дадеме на Иван, за да плати на нотариус, ако другия месец, той месец ще има ли такива... Ами, последното, което разбрах, шефа там на почтата, се е нуждал от някакъв ремонт на някаква техника и сина на Иван, този, който там влезе за малко, и му обещал още нещо, ако може през февруари да ги вземе. Но дали ще стане... Обещал му е, но не е сигурно. Ами каква е тази система си? Ето и тук. Ама не, той е получавал пенсията на баща си с пълномощно. И сега не му дават помощите на сина му, за огрев, нали? Да, за огрев, януари месец, 200 лева ли, колко? 210 лева. Така. Не мога дават, ако нема генерално от нотариус заверено пълномощно. А пенсията му е дава. Не мога дават и сега са ги върнали тия пари обратно и той човек мръзне с 12 градуса и той едва трепере там и мръзне. Не му дават пари. И сега некои казаха, като бехме там, къде бехме го? Малехме. Че кмета е задължен да свърши тая работа. Кмета на района е задължен да уреди на тия хора да им се върнат, да им се дадат тия пари за огрев. А не да ги вършат обратно в бюджета. Те са дадени да се дадат на тия сиромаси. Но не е само това. Неправдата навсекъде е колкото искаш неправда, но ние християните ще трябва да гледаме на тия, които имат по-голяма нужда, на тях да се даде, а не на тия. Има, нема. Нали, всеки се радва, като получи подарък. Може нищо да е, не, ама като е дар, подарък. И затова не ми се сърдете. Сега ми носят някои подаръци. Идва от чужби, ми носи там нещо за ядене. Не го приемам. Защото Господ казва, няма да приемаш никакви подаръци. Няма да приемаш.
и аз не приемам, но за да не обидя някои хора, нали, като ходихме там да венчава брат Димитър ромите, не ромите, са турци, хората ни приготвили по едно пакетче, там нещо, нали, бомбони, нещо служили, там мекици. Ако ги не взема, ще ги обида. Ще кажа, ето той се голема и сега мисли, че ние сме нещо второ качество. Но може да ги вземеме и да ги дадеме на уния, които са гладни. Може така да направим. Но тук за раздаването на помощите. Нека бъдем внимателни, защото за всички тия неща Господ е ревностен и тук имаше една сестра, когато раздавахме тук шушнаците, наредихме ги тук по столовете, който иска да си избере какъв шуш, а тя навлече 3-4 такива, отгоре 3-4, ма за кво ти са 3-4, бе сестра? За какво ти са 3-4? А когато ги стоварахме, една жена пооблекла моето яка и тръгнана. Къде ми носиш яка, да бе, остави го тук. Къде ми понесе якето, бе? Защото я харесал. И аз бех ти съвлекал там. Защо така? Защо така? Не трябва да е така. А тия хора беха изпълнени с Дух Свети. Друго е, когато човеците говорят за тебе, а друго е, когато Святия Дух говори. И така тая неправда беше поправена и не правеха разлика вече към Иерусалимските и останалите елинските. Елински, тук пише елин, еврей от езическите страни са ги наричали елински евреи. А в действителност елини са само гърците и тая гърцката или византийския район и гръцкия район. А Стефан, ето, не е апостол, а е обикновен християнин, който са го избрали пак за дякон. Изпълнен с вяра и сила, вършеше големи чудеса и лицби между народа. Вършеше. Кой ги вършеше? Святия Дух. Изпълнен със Святия Дух. Кой ги върши? Благодата. Божията благодат вършеше тия неща чрез дякон Стефан. Как Господ работи? Работи с човек, избира един човек, употребява го в една дарба и Господ, човека и онзи, който е в нужда, нали, се съгласяват в едно и също нещо, вярват и чудото става. Бог винаги вярва, че ще стане чудото, защото може да го направи. Защото за Него нема невъзможни неща. Бог не може да бъде затруднен от никого и от нищо. Остава Той, който се моли да вярва, и оня, върху когото се молят също да вярва. Но аз съм свидетел за себе си, казвам, че не е имало случай, когато аз не съм вярвал, но он, който се молим за него, вярва и тогава чрез тая вяра Господ действа и го изцелява. И го изцелява. Но е необходимо, нали, човека. Сега, тук пише, че Стефан е вършил чудесата. Ние знаем, че Святия Дух ги върши чудесата. Но пак чрез Стефан. Чрез дякон Стефан. И излезнаха сега дошлите в Йерусалим от целия свят и тук ги описва кои са либертинци, синагогата на либертинци, на киренейци, киренеи са там една област в Азия, от Александрия, която е в Египет, от Килике и от Асия, с Асия, това е днешна Турция, излязоха и се препираха с Стефан. И доказваха, че той не е прав и че тия чудеса, които стават,
чрез неговото служение не са от Бога. Това са правили. Те са доказвали, че той има друг дух от него, обаче не можеха да противостоят на мъдростта и на духа, с който той говореше. Защо? Защото Святия Дух говореше от устата му. Кой може да устои срещу Святия Дух? Не може да се устои. Не може да се устои. Колко и да професор да е, да знае много, каквото и да знае, Святия Дух казва две думи и затваря устата на тия, които скачат и противоречат на това, което той проповядва. Защото какво проповядваше той? Истината за спасението на човешкия род. И тогава, като не можаха да го надвият, какво се получава? Омраза, злоба. Победените се озлобяват. Победителите се радват, а победените се озлобяват. И какво решиха? Да наберат лъжи свидетели и да почнат да говорят лъжи по адрес на дякон Стефан, ето той хули Моисей и Бога. Кога е хулил Моисей и Бога? Къде го е хулил? Кога го е хулил Моисей и Бога? Нищо не е хулил. И подбудиха народа. Кой го подбуди? Стареите и книжниците. Защо? Защото книжниците всичко знаят, ама нищо не могат да направят. Дякон Стефан малко знае, обаче Бог върши чудеса чрез него. Моли се за някой болен, болния оздравява. Книжника знае всичко, как трябва да стане изцелението, моли се, ама болния си умира. И тогава книжника се озлобява. Озлобява се и подбужда народа. Почва да лъже. Почва да лъже, че този човек хули Мойсей и Бога. И представиха в Синедриона лъжливи свидетелства. Този човек не престава да говори хулни думи против това свято място и против закона. Ние ще видим следващия път, 7 глава, какви хулни думи е говорил. Той просто преразказва живота на Израел. Никаква хулна дума. Говори истината и за Моисей, нали, и за сътворението, и за Моисей, и за Йосиф, и за всичките тия неща. И нито дума не казва хулна против Моисей, против закона. И се намериха и такива, които казват, че тоя Исус Назорей ще разруши това място и ще промени обичаите, що ни е предал Моисей. Това не го е казал дякон Стефан, а Исус го е казал, че за три дни ще разруши храма и той говори за храма на за тялото си. Но обърнете внимание, когато всички се вглеждат в него, какво виждат? И като се вгледаха в него, видяха, че лицето му беше като лице на ангел. Лицето му свети като лице на ангел. И въпреки това, следващата глава, ще разберем, че вместо да се стреснат, вместо да се опомнат, още повече се озлобиха, защо техните лица не светат, а лицето на дякон Стефан свети. И го убиха с камъни. И така натрупаха още жар на главите си и на потомството си и после питат защо, защо, защо това и защо онова. Но това ние ще разгледаме в следващата, не, в събота, може би, следващото събрание. Но да не бъдем от тия, които като виждаме, че нещо става, че Бог действа. Сега преди малко пуснах, заинтересуваме някакъв проповедник от Америка, нали, говори за кръщението в Святия Дух и говори лъжи. Българин в Америка. Святия Дух бил слезнал на 50-ница и никога повече.
И никога повече никъде Святия Дух не е слизал. Така ли? Ми не е така. Нека ме чуе там в Америка, ако ни слуша. Апостолите отидоха в Самария, 8 глава, Деяния на апостолите. Полагаха ръце върху вярващите и Святия Дух слизаше и те ги чуваха да величаят Бога, да говорят на нови езици и да пророкуват. И Симон магьосника им даде пари и поиска да тая дарба да я получи срещу пари. Апостол Петър му каза да се провалиш ти и парите ти, защото помисли, че дарът Божий се купува с пари. 10 глава. Деяния на апостоли. Дома на Корнелий, говори апостол Петър, по време на проповедта, Святия Дух слиза и всички се смаяха, и юдеите, които бяха дошли с него, че Святия Дух се изле и върху тия езичници, които бяха римляни, защото ги чуваха да говорят на нови езици, да величаят Бога и да пророкуват. Това е трети път. Четвърти път в Ефес. Апостол Павел ги пита. Павел и върнава се в Ефес. Като повярвахте, приехте ли Святия Дух? Нито сме чували за Святия Дух. Нито сме чували да има Святия Дух. И като се помолиха на тех, Святия Дух ги изпълни и те започнаха да говорят на нови езици и да величаят Бог. Така че не е вярно тия, които проповядват, че само един път е слизал Святия Дух на 50 и край, и никога повече. Ама тия 4 случаи са описани в Деяния на апостоли. Ама колко, на колко места не са описани? На колко места не са описани? Че Святия Дух е слизал, че ги изпълвал със сила, че са пророкували, че са пророчествали, че са говорили на езици, че са тълкувани езици. И сигурно десетки случаи има и в България. Но да ги отричаш, защото така ги учат, това си е техна работа. Но това е лъжливо учение. Да се отрича един път на 50 и край. И край. И сега има една книга. Каква беше там за... Мога да сета заглавието. Православната църква издава. И там пише за дарбите, че дарбите се дадели един път там на апостолите и край с дарбите. И те са били необходимо да се напише Библия. А тия сега, дето говорят на езици, те са гласололи. Гласололи. Гласололи, нещо мърморат на език. А апостол Павел пише в 14 глава към Коринтяни. Желал би всички вие да говорите на езици, а повече да пророкувате. И 14 и 12 глава говори, че има такава дарба говоря на езици и повече дарба да пророкувате и така нататък. Ще се моля с ума си, ще се моля и с духа си, а с духа си се молиш, когато твоят дух има такава способност да говори на тия нови езици. И сега този проповедник казва, как е възможно 11 апостоли да говорят на 17 езика. Той се чуди, защото 17 са били там описани на Петдесетница отделни на... На 217 мога да говоря. Еми на 217, разбира се. Ама освен това, един човек може да говори 5 езика. Това не е проблем. Как е възможно? Възможно е. Възможно е, ако го вярваш. Ако не го вярваш, няма да стане. Ако не го вярваш, няма да стане. И така сега питам братята православни. Апостол Павел гласолол ли е? А се подигравате с тия, които говорят си. Верно е, апостол Павел, че това е най-малката дарба, но е дарба на Святия Дух. Тълкуванието е по-голямо. Пророчеството е още по-голямо. И така нататък. Така че, внимавайте какво слушате, защото по този интернет има какви ли не учители, ще ви наблъскат главите с различни лъждиви тълкования и философски учения и после се чудите защо работите не върват. Четете си Божието Слово и това, което тук пише, това го вярвайте, че това е така и че това е истина.
Но има дявол, който настройва хората едни срещу други, както настрои сега тия от синагогите, от няколко синагоги, настрои всичките срещу дякон Стефан. Защо? Защото там действа Святия Дух. Не действа в техните синагоги, а действа в Святия Дух. И те настръхнаха срещу него. Трябва да бъде махнат, да се махне. Защо? Ами защото не следва нас. Апостолите дойдоха и казаха: видяхме един да изгонва бесове в твоето име и му запретихме. Защо му запретихме? Ми защото не върви с нас. Той не е от нашите. Как така ще изгонваме? Исус каза ли им браво? Каза им: не му запрещавай. Защото не може човек, който е извършил велико дело в моето име, наскоро след това да ме похули. Не може. Защо? Защото в него е Святия Дух. А Святия Дух не може да хули Исус. Хули го Духа на Антихриста. Хули го Духа на Антихриста. И затова ние казваме: копнете за духовните дарби и не запрещавайте нито да се говорят езици, нито който иска сега. Брат Станко се обади преди малко от Дупница да се молиме за него. Една сестра е поканила някакъв си пастир от Пловдив, забравих му името, Георги некой си, който имал дарба и целителна дарба, да гоне духове и за развързване и така нататък. И той вика: без да ме питат, поканени са го, не го познавам, не знам какво да правя. Пусти го, ще видиш. Пусти го там, наблюдавай го, какво прави. Ако има резултати, ако бесовете напускат и хората се освобождават, не му запрещавай. Не го познавам кой е. Не. Вие знаете, че във първите християни, за да бъде приет един християнин в една църква, трябваше да донесе писмо от църквата, от която идва. Защото много хора хитруват и лъжат. Аз съм от църквата в Бургас, аз съм от църквата в Америка. Ние ги пускаме, нека да говорят. Но когато почнат да говорят нещо, което не е редно, трябва да им кажем: брате, чакай сега, тук това не е така. Това не е така. А не за това, че една тук църква започнаха да проповядват Only Jesus. Only Jesus, само Исус, нема Святи Дух, нема Отец. И аз срещам на Сточна гара брата пастир и му казваме: какво проповядвате там? Чу хората нещо се възмущават. Ами какво да правим? Вика, дойдоха ни американци, донесеха тук помощи. И ние ги поснахме на вона и те проповядват само това. Нема Отец, нема Святи Дух, има само Исус. Ами като си отидоха американците, качи се на вона и кажи: ти американци лъжат. Ема не е удобно, те ни донесоха, вика, толкова помощ. Ама вие за помощта ни се предавате и се продавате. Каквито за помощите, мерси, но за учението моля. Има Отец, има Бог Син, има Бог Святи Дух. Това е положението. И Исус бил Архангел Михаил, ами има си Архангел Михаил, началник на небесното воинство. Има Исус Христос, който е съвсем друго нещо. Божия Син. Това го проповядват и някои там адвентисти, които. Нали, че Исус бил Архангел Михаил. Архангел Михаил си е Архангел Михаил, началник на небесно воинство. Архангел, началник на ангелите. А Исус е Сина на Бога, Син Божий. Архангелите са сътворени, Архангелът е сътворен. А Исус е роден от Бога, има голяма разлика. Тук е хитростта. Първо Архангел Михаил и после кажете: ами той, нали, Исус е сътворен. И той е като ангелите и като Архангелите. Неговото име е превъзвишено, пише апостол Павел, над всяко друго име. Няма друго име във Вселената. Неговото име е превъзвишено. Исус е роден от Бога. Как е роден? Не знам. Една сестра имаше видение на стъкленото море. Тя вижда това видение, че
Бог Отец е застанал над стъкленото море и лъчи излизат от него и оттам Исус се ражда от това стъклено море, се ражда от силите, тия сили на Бог Отец. Това го чухва доктор Лок и веднага го прекъснаха тая сестра. Абе, може и така да има тоя източник, ние не знаем дали от Бога. Дали от Бога, дали не от Бога. Ние не знаем. Защо не знаете? Защото не го вярват. А тия неща се приемат с вяра. Тия неща се приемат с вяра. Сега ще се молиме, имаме достатъчно време. Аз пак ще ги прочита тия хора, обади ми сестра Здравка, цялата, вика, съм настинала, сковала съм се, много такива. Бодежи по цялото тяло, сега, обличайте се, обувайте се, стойте на топло сега, официално казват тия по телевизията от Пирогов. Моля ви се, възрастните, старите хора, стойте си там до парното и до печките. Не дейте да ходите насам натам, създавате ни много работа. Ще минат десетина дни, тая студена вълна ще си замине. За спасение на домовете ни, сестра в Господа, знае, че Господ ще защити делото на угнетения и правото на немотните. Псалом 143. Амин, алилуя. Да не ни дотяга да вършим добро, защото ако не се уморяваме, на време и ще поженем. Галатяните 6:9. Да не се уморяваме да вършиме добро. Да се помолиме за брат ми Красимир. Господ да го привлече по-близо и да промисли за подходяща за него работа. Амин. Божидар на 3 години и половина, който често боледува от бронхити, и брат му Данаил на 2 години и половина за здраве на тия дечица. 3 години и половина и 2 години и половина. Господ да се смили на тия дечица и да ги изцери. И аз предлагам отново Рачко, който е във Франция с тумор в главата, и съпругата му, която има проблем с ставите, има артрит. Атанас от Ямбул за освобождение, майка му се обажда. За Николай, Теменушка, Емилия и Кристина, които беха в събота тук. Това са две момичета на 27 и 25 или колко години са. Емилия и Кристина, а това са баща им и майка им, болни от шизофрения. Господ да даде пълна победа. Молиме се за Адриан, нещо знае ли, нещо им, немате информация. За Адриан в Брюксел, за Иван, за краката му, за изцерение, Васил за очите, Николай за освобождаване от наркотиците, взима, какво беше, амфетамин. Но когато го питаме за цигарите, не, не, за цигарите не се молете да ги отсутат. Обаче трябва да ви кажа, че те преди човек да почне да взима наркотици, първо е пушил. Наркоманите ги хващат тия, които пушат повече. И затова трябва първо да се откаже от цигарите, па после от наркотици. И Господ е силен да го освободи. Но той вика не, цигарите не. Нема да стане, щом той не иска. Цецка го предлага всека събота. Нали знаете? Дига ръка Николай. Николай. А той вика, не, не, не се молете за цигарите. Тук едно момиче дойде, да се молиме болно. Да мирисам и на цигарите, да се молиме за цигарите. О, не, не, брат Петър, това ми е единственото удоволствие. Еми, що ми е единствено удоволствие, какво да направя?
Така, за Калинка и Мария от Балчик, много по-добре се изповядали са греховете, пред мен изповядаха леко. Тръгнаха пътя на вярата, стъпват здраво вече. Да се молиме за Светослав, това е моят съсед от депресия. Но неговата съпруга и тя, ама има разни сили, ами има всякакви сили. Има подземни сили, има поднебесни сили. Не знам как не са се обаждали. Надежда, Мария, Лиляна и Ивана от Пещера се обадиха всичките болни от грип, да се молиме и Йордан да не го хване и него, защото той е болен, операция му е правена тук на главата. Да се молим за Антония от Кюстендил. Мъжът и заяви, че е масон, след това каза, че се е отказал от масонството. И тук може и ние да кажем две думи, защото ако той се е клел там да служи на някакви богове в масонството, трудна работа. Аз ви казвам, когато се молихме за едно момченце, 16 годишно атлет, тежко атлет, чул глас, няма да бъде изцелено, защото родителите му са масони. След това дойде една сестра в църквата, която се молихме и тя каза, брат Петър Святи, но каза, че това момче няма да бъде. Знам се и струва, но какво да направим? Какво да направим? А те казват, ние сме християни. Малко по-добре е Антония, но дано той да се е отказал, но това, което говори тъщата му, всяка нощ по цели нощи адвокати, съди и прокурори се събират, ядат, пият и не знам докъде ще стигнат. Да се молим за Петър и Алмира и за техните дечица, защото някаква алергия ги е нападнала от папагалите. Папагалите са пускали някакви прашинки, като се изтърсвали така, и тия прашинки били много деца получавали алергии. Сега, ако мога чуя това, тия, които продават папагали, ще ме намразят. Ама по-важно е дечицата да бъдат избавени, а и родителите да внимават на малките деца да не им купуват папагали и въобще птичета. Да се молиме за Мартин, сина на Пикия, бил малко по-добре. Брат Антонио има камъни в бъбриците, да се молиме да бъде изцелен от тия камъни. Аз оня ден в събота казах, има камъни, какво бе казал, а и бъбрици. Грешка на езика. Да се молиме Господ да му помогне да изхвърли тия камъни от бъбриците. Да се молиме за сестра Красимира от Левски Г. И тя е полна, има нужда от изцеление. За Неджибе, внуци и правнуци. Да се молим за Розалия, Василий и Кристина. Да се молиме за Антуанета, за краката й. Сега ние говориме, ама нищо не правиме с тази Антуанета. Трябва да я посетиме, да видим какво има тя в нейната библиотека, какви книги има. Защото се молиме, никакъв резултат не има. Молиме се никакъв. Може би трябва да изповяда някакви грехове, които е извършен. Знаете, нали, тук идва с патерици, после дойде без патерици, после пак се върнаха патериците и така. За Петя да се молиме на сестрата Менушка, за укрепяване, утвърждаване във вярата и изцеление. Да се молиме за Теодора, тя е излезнала от тая тракийска църква, посещава 50-ната църква, Бачо Киро, но е онкологично болна, Господа се смили над нея. Да се молиме за Стефания, на която днес и предстоеше операция, не знам дали оперира, на сестра Мара, внучка. Да се молиме за брат Станко и църквата в Дупница.
за сестра Здравка има болки по цялото тяло. Също и малката Нора се обади от Деве, има главоболие и пълно освобождение и изцеление. Тя се обажда на некои, обича да си говори, понеже е затворена по цял ден. Нека брат е говорила дълго време и вика, като свърши разговора, вика, ме стегна главата. И мен ме стяга понекога главата, като говоря по 3 часа на телефон. Сега съм си вземал нов телефон, нали, на, как се казва там, микрофон. На микрофон. Ама като 3 часа като говориш, то ти надуе главата. Затова пак призовавам, бъдете кратки. Бъдете кратки в говорите. Да говориме по-кратко. Днеска ми се обади сестра Марта. Само едно изречение. Попитаме нещо. Това е. Благодаря, Господа бъде с теб. Е, това е телефонен разговор. Добре, казвайте ви, ако имате нужди, проблеми. За Васил, това с белата коса. За? За Васил. Васил за очите. Какво стана с неговите очи? Ами утре го вика лекарката, но утре го вика, пък ще му насрочва друга дата. Изобщо нещата много мутно върват там. Днес беше много зле. После се оправи... Ами важно, очите са важно нещо, т.е. да взимаме... Да е художник и без да вижда не може да рисува. Добре, се молим и за Васил, за очите. И за Самуел, и за жената, Самуел. От дете, Бог да ги събере да живеят като семейство, защото той е в Родопите, пък тя в Англия. Пък детето при нея и то ниско да слуша и така нататък. Ами това е проблем на много семейства. Нашите сестри и братя се притесняват, така си живеят. От друга страна сега се потвърждава това на семейни начала, но ние трябва да кажем истината, никакви семейни начала, това си е живоблудство. Семейни начала. Събират се двамата и си живуркат, раждат деца и тия деца са под проклятие. Защо? Защото са родени от блудство. Ама ние се обичаме. Дове като се обичате, турете по един подпис. Нямаме пари. Ей, нямате пари. 30 лева. Айде, че ви платиме 30 лева, общината да се подпише. На 22 000 брака има 290 000 свободни съжителства. А, така. И тия деца къде отиват? И после олене. Ми олене. Да се молиме за тия хора. Аз знам какво става. Сега моя съсед е същата работа. Две дечица имат, Бог да ги благослови, хубави, играят там, дигат гарантия. И ги питам. Вие венчани ли сте? Не. А узаконени ли сте? Не. И как живеят? Еми на семейни начала. На семейни начала. И не само те. Да се молим и за други брати и сестри, които са на това състояние. Той иска, тя не иска. Има друг случай. Обажда се една сестра, тя пък иска, па той не иска. Ама се обичат, ние се обичаме. Ами добре, щом се обичате, узаконете се. Казвам го да се чуе, да знаят. Нали, ето го, пламен е свидетел в Швейцария. Моля се за едно дете, помазание, сила върху това дете, сила. Мога се извикам, Господи, колко много обичат децата. И отивам пред другото, оп, дигна се сила. Никва сила. И тогава се обърна към родин. Вие сте венчани? И да, а вие не сте? Не. Ето резултата. Бог благоволява това дете, благославя го. Онова се молиме, не той за... И сега пак за тия проблеми, чисти и нечисти. Всеки човек, който не е кръстен и нечист пред Бога, разберете ли. Който не е кръстен, той е нечист. В Стария Завет, който не е обрезан, е нечист. И не ги пускаха да влезат в храма такива. Апостол Павел го биха, защото е вкарал там Тимотей и другите, ама те бяха обрязани. Който не е обрязан, е нечист. А в Новия Завет, който не е кръстен, е нечист. Това е истината.
Пред Бога не чист, ама тоа е дете невинно. Еми знам че е невинно, но за Бога тоа е нечисто. Тоа е положение. Крштавајте се, венчавајте се. Не дејте да живеете така, тоа го измислиха антихристите, съвместно съжителство, съвместно блудство и съвместно прелюбодейство. Това е съвместно. За да има резултат. И трябва по-усърдно да се молиме за тия наши сестри и братя, които искат да се оженят, искат да се венчават, другия не иска. Другия не иска. Но се трябва добринка. Тук е, идваше, там седаше. Дойдоха дома. Проблеми, проблеми, проблеми. Викам, вие венчани ли сте? Не сме венчани. Еми, оттам са ви проблеми. Ама как така? Еми, те така. Вие не сте благословени. И тя се запъна. Вика, или се венчаваме, или те напускам. И се венчаха. Венчаха се и нещата се оправиха. И това са вярващи хора, които казваме, Авраам вика, тоа е Адам и Ева да не ги е венчавал некои. Венчавал ги е, Бог ги венча. Бог ги венча и ги благослови. И каза, плодете се, нали, и наследете земята и така нататък. Бог ги венча. Венчани са. Затова, мислете, дайте да се молим за тия хора, които ето, вижте какво става, Панчо, каква информация ни дава. Сто и колко хиляди? 200 хиляди на семейни начала и 20 и няколко. Към 4. 10, 10, 10. Към 10. Към 10. И повече. Ами също и с тия деца изоставени, милите. И те какво са виновни? Обаче това е положението. Това е положението, разберете го. Това дете ще бъде благословено, другото няма да. Ама защо? Еми защото не знам. Защото не знам. Ето, като ходиме с Димчо, аз му казвам, молиме се за този човек и аз усещам големо помазание. Той изглежда по-духовен. Не, обратно. А другия си мълчи, там свил се въгъла, като се моля за она сила. Моля се за това, дето много философства, дигне си сила. Защо? Защото греши. Новото говорене, греха е неизбежно. Умува, философства, той знае, той разбира, както той каже, вместо да се смирява. И Бог благоволява и намират, както Дева Мария, намери благоволение в лицето на Бог. Намери благоволение. Как го намира това благоволение? С крутостта, с смирението си, с послушанието си и така нататък. Добре, ще се молиме. Други нужди има ли там отзад? Брат Петър, за сестра ми Стефи. Моля? За сестра ми Стефи. Стефия. За сестра ти? Сестра ми Стефия и сина. И сина й? Да. Миша. А те венчани ли са? В пубертета и сестра. Пубертета, ама венчани ли са сестра ти? Да, да, да. Венчани са? Добре. Това е синът. Синът. А той кръстен ли е синът? Кръстен. Кръстен. Всичко е наред. И добре, се молим. Сега е пубертета най-синът. Абе, оставете това пубертет, бе. Измисляте, пубертета си е пубертет. Некога не е ли имало пубертети? Никой сте го вече. Сега пубертета и вече, оле, е, оставете го да прави какво се иска. Но не е така. Пубертета. Некога пубертета ще направиш някой залом, и Господ ще кажа, а, добре, той е пубертета. Ще ти отвърти шамарите и ще видиш един пубертет. Не знае сега не е. Като казал за Никото, че съгласен е да се освободи от наркотиците, обаче не е от цигарите. Както е много хора обикновено, нечистия дух не е сам. А, той има... Който му отваря вратата. Да. Понякога са и много повече, както чете Библията Легион, обаче има някой първи, който отваря вратата, някакъв компромис. Някой си обича цигарите, но това е отворена врата. Друг кълго кола, но това е отворена врата и за други. Друг нещо друго обича, но това е отворена врата. И дори да бъде изгонен този, който
който пречи за когото се молиме, вратата като отворена, а ние не искаме да затворим вратата. Трябва да се затвори вратата. Не може да, да иска сам да се освободи от наркотици, не от цигари. Значи вратата да се остане отворена. Е, така искам дяло. Искам за мене да се молиме. Бег вод съм, избухлив съм. Не съм. Брой до 10. Брой до 10, като речеш да се караш. Ами вижте сега, Илийката дойде тук, Илийката го знаете, нали? Дойде да се освободи от цигарите. Обаче Бог даде едно видение, че той си напълни устата с цигари. Не от цигарите, от наркотиците. Напълнил си устата с цигари и диша много дим, за да може да задуши този дух на наркомания. И той каза, вярно е. И ние се молихме Бог да го освободи от цигарите. И като го освободи от цигарите, освободи го от наркотиците. Това е положението. Освободи го от наркотиците. И той е свободен, но той сам казва, но трябва да се направи малко усилие от самия човек. Дали той го е живял това. Трябва и да направиш малко усилие. Като имаш ли цигари? Имам. Изхвърли ги. О, не мога, те са цял кашон. Еми, как да се молиме за освобождение от цигарите, какъла ще ти е там в кашона? Кажи си така. Ами, Иван, това таксиметровия шофьор, един път разговарях и той каза, че дъщеря му и сина му се оплакват, купували така по улицата, по графа цигари и се оказва, че в тези цигари има наркотици. Значи, купили са си цигари. И един и другия, който е заинтересован, има интерес. А защо си е купил там цигари? Защото са по-ефтини, с един лев. Сигурно това е било. Еми, по-ефтини, а излезнаха по-скъпи. Искам да кажа, че... А сега по 5 лева една кутия цигари. Дяволът ги събира двамата, да могат да вършат... И то така, ти си прав, че дяволът ги води там. Те ги събира, за да може да се наготват и с наркотици. Но трябва да ви кажа, че и в някои... Те скачат там. Когато бях написал в книгата там Големите заблуди, че понякога и в някои лекарства слагат наркотици, за да ги зарибяват младите, те скочиха там тия редакторите. Ние го знаем, а това не трябва да го пишеш. Защо да не го пишеш? Защото мога да пострадам. В някои лекарства има наркотици. Панчо, верно ли? Ти си доктор. Има ли в някои лекарства наркотици? Еми има, разбира се. Еми има, разбира се. Ето доктора каза, че има. И те викат, не, това не може да бъде. Тия лекарства, които потискат шизофрениците, и това са пълни наркотици. Пълни наркотици. Ето, те ги зарибяват и тия хора трябва да си купуват. Защото някои с нощи говореше по телевизията и всички правителства, целият свят, много добре знаят и са свързани с наркоманията. И знаят, че се продават наркотици в техните държава. Много добре знаят, че се продават наркотици и са свързани управления. Не само в България, не само в Америка и не само в Русия. Те си знаят. Но... Какво да кажем на нашите братя християни? Бягай, Лоте, за живота си! Не пипай цигарата! Не пипай! Но за съжаление могат да дойдат и с тия хомеопатични средства. Хомеопатия. И хората викат, не може да бъде. Не може да бъде, ама пише, че хомеопатия, показвах ли ги по телевизията, повтарям това. В момента дизайнерските наркотици в България не са под закон. Те се продават абсолютно свободно и не биват преследвани. Какви наркотици? Наркотици. Това е. Какви са тия наркотици? Това ти отидеш да си го купиш и да си го капнеш и не си подсъдим. И той, който го продава, и той не е подсъдим. Това е факт. Еми Господ да ни пази, молете се, когато ядете, когато пиете. Кажи, брат. Еми как, некои да не се сърват, ама ще предложа Господ да умилост да ни подари управници, които са с мъдрост от небето, които да вършат правда, със смелост да имат само страх от Господ. А те са по-опасни от хероина, от кокаина и от всичко останало.
Синтетични. Синтетични. Добре. Ами да ни подари брат Христом, а дали заслужаваме да ни подари? Ние не заслужаваме. А? Ние не заслужаваме. Те е нека, което се величава и трябва нещо там да... Савската царица каза: Благословен е израелския народ, че Бог му е подарил един мъдър цар, защото където управлява мъдър цар, целият народ благодейства, където управляват глупави управници и народа страда. Това е Божие Слово, не съм го измислял. Народа страда, където го управлява глупав управник и глупави управници. И тогава народ трябва да се... Ами ще дойде време, вижте, така се развиват събитията, че ако продължава така, ще дойде време, когато Бог ще издигне некои, не такъв мъдър, както ти искаш, а некакъв зъл, такъв тиранин, за да може да ги смачка тия, които грабиха държавата. Много хора считат, че Пиночет е бил голем такъв тиранин. Не знам дали знаете. Но тук се отклонява малко, защото аз бях учили и съм говорил за тия работи, които станаха и знам какво ставаше там. Там подготвяха революция, като ги учаха: като вземете властта, всичко е ваше. Всичко е ваше. Като тук. И тук е било така. Като вземете властта, всичко е ваше. Обаче идва Пиночет, вкарва всички богаташи в стадиона и им казва: напишете си тук доходите, но по един бел лист. Утре ще дойда да взема, да събера вашата изповедта ми тук, какви доходи получавате и откъде ги получавате. И на другия ден той отива и намира само бели листове. Никой нищо не е писал. И тогава хваща, не знам това дали го знаете, от тия богаташите, милионерите, хваща 50 души и ги слага в едни клетки, железни клетки, и ги дига с хеликоптерите и ги пуска в кратера на вулкана. И всичко това е заснето и го показва на стадиона. Им казва: ако утре не напишете какви доходи, откъде сте ги получили, по 50-50 ще ви вкарвам там в вулкана. И на другия ден листата са написани от двете страни. Кой откъде е крал, кой какво е крал. И нещата се, доколкото знам, тогава жизненият стандарт се дигна 20 пъти в Чили. Като имате предвид, че в Чили има хора с по 20 деца, 19, 17 деца. Чили беше по това време, 69-та година, на първо место по раждаемост. На първо место по близнаци. Ми тя като роди една жена 20, то ще има и близнаци от тия 20. Там пазача на при нас, дето беше чилиеца, вика: имам 17 или колко каза, не помня, 15 ли? И вика: щехме да продължиме, ама се развали машината на съпругата, вика, и повече не може. От 15 деца. Правете му сметка. Еми, тогава идва такъв момент. Грабат, грабат, грабат и идва хунта. И не дай си Боже, и в България, може би ще стане. Те затова нашата армия са я съкратили, за да не правят хунта. Добре. Получиха диск с информация за откраднатите пари, властта го получи и нищо не направи. Всичко пише вътре. Еме, ви сега ще го отвори, нищо не направи. Панчо, ще дойде някой Пиночет пари, и ще ги получи ти и ще почне един по един да ги вика. Не се... Мен не ме притеснява това, че някои имат много пари. Нека имат, бе, да имат милиони. Нека имат. Нека имат. Ама и на сиромасите да се отпусне нещо. Сега може ли този сиромат, му е чупен кръка и той му трябва 3000 лева за операция, или 5000, и няма откъде да ги вземе и трябва да умира. Или другия там трябва да се оперира и той седи горкия там, мръзне 12 градуса. Що не
Некои од големите не, на 10 градуса да живее и да спи. И на максималното му е 12 градуса. И тој се свива, убил се, там и свива човек. Какво е тоа? Неправда. И Господ не види ли? И ще стигне до пета глава. Яков, плачете и ридайте. Богатствата ми изниха, дрехите ми молци изядоха. Защото, защо станахте богат? Защото не сте дали заплатите на уния, които работиха на нивите ви и работиха и ви обраха и ги ограбихте. Затова ние не сме за това, нали, хората да станат бедни, нека има богати, но да има някакъв стандарт за този народ. Така че брат Христо... Ама един българин с 100 милиона вика да бъде легализирана проституцията и елате да видите колко пари ще влязат в България. Това ми го говори той. Ето тя не е ли легализирана? 100 милиона. Пачо сега не е ли легализирана? Е ти е по магистралите квисата. Тайно. Добре, да не се отклоняваме, да уповаваме на Бога. Брат Христо мечтае да ни даде Господ мъдри ръководители, честни ръководители. И смели. И? Смели, защото... А, и смели. Смели да лукавя с кръв иска да дадат. И смели. Смели. Само страх от Бога ли? И смели, ама ако му вземеш милиона или милиарда, не знам дали така ще остане ама, той да каже нас да поведе. Ама Пиночет е бил смел, за да направи това нещо. Е, ми смел, ама зад него армията. Без аварийни мечти ти пожелава. Ама зад него армията. Без аварийни мечти. Да, не го упадам, че и той не се по-скоро. Без аварийни отакуване. Без аварийни мечти, ти си един мечтата. Исус Христос е Господ. Кой прави си мечтата? Така. Добре, други нужди? Ти не ми виждаш ръката. Не ти виждам ръката, добре. Не, не ти виждаш, ръката ми се обрява. Искам да предложа да се молим Бог да ни утвърди вярата за това, което има да идва. Да не оскудява и да можем да успим да останем твърди. Само с Божията помощ. Добре, да ни укрепи Господ, но аз ви съветвам, нали, когато имаше разни опасност от войни, ни събираха в завода, идваше човек от бившата държавна сигурност, Стоянов се казваш, и казваш, кажете на хората, кажи на твоите хора, нали, аз имах 70 души бригад, да си имат в къщи 5 до 10 литра оливия, 5 до 10 буркана мед, 5 до 10 кг брашно, защото не дай си Боже да стане нещо, ще се обърка и снабдяване и всичко и за това. И той казваш, имаш си 5 бутилки, взимаш първата, като я изразходваш, взимаш една и я слагаш отзад. И така, другите си върват, за да не... защото ако останате ние същите, се разваля се. Нещо. Гангреняса, точно така. Не, гангрена е работа, а гранясът. Гренясът, гренясът, гренясът. И така, ви съветвам, не че ще стане утре война, но нищо, ако имате средства, купете си 5 бутилки, купете си 10 буркана мед, защото Свети Иван Кръстител живееше с мед и акриди. Една лъжица мед, тия, които са били по Украина, са оцелени с по един картоф и по 2 картофа на ден и са оцелени. Не вервам тук да стане такова нещо, но това, което чух един път, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение и втори път ще очиста от земята всички нечестивци, може и да стане. Може и да стане. Затова, ако имате средства, заредете се, не бойте се. То нищо не пречи. Нищо не пречи. Може да си заредите и там други неща. Сухари. Сухарчета, както казва брат Стайко.
да си заредите макарони, пиде, ориз, даже жито, такова жито грухано. Повариш една тенджера жито, ще едеш една седмица. Но не се плашете да се молиме да не дойде това време, но на там отива, защото войната се води, загиват 50 000, не са малко избити в Украина и Русия. Пишат 5 000. Ама там е работата, че с нощи казаха, че не са 5, а са 50. Значи лъжат. Вика, лъжат народа, че са 5 000. Над 50 000 души са загинали. А руснаците крият и лъжат и ги погребават тайно. В Русия е забранено, като докарат войници от фронта, никой да не знае къде ги погребават. И продължават да вкарват там хора. Да се избиват там. Господ, сега аз не искам сега нещо, кой знае какво съм направил. Просто ми се каза преди 30 години, молете се за Русия и Украина. Молете се, защото... Просто искат да стане като в Югославия. Искат автономия. Искат стратегически градове, които да направят автономия и това е. Като Косово и като... И Косово, ма сега пишат Косово, че Косово се обезлудява, нема работа, нема всичко пропада в Косово. До сега са ги поддържали само с помощи и те свикнаха там само на помощи, дръпнаха помощите и те обиснаха. Да не разчитаме и ние само на помощи. Добре, молиме се Господ да ни пази, да ни помага, да ни опази и от туда, и от препъвания, и от падания. За тия сестри ще се помолиме, тук са три бележки, нека се изправим и да се молим. Също така ви моля за ония, които имат нужда, и знаете, и можете да помогнете. Това, което сте дали, то ще се намери в небето. Това, което сте запазили, сте го скрили за себе си, то ще изгори. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че имаме тая възможност да заставаме пред Твоя небесен престол. Коленичили сме сега с душите си и с духовете си и Те молиме, помилвай ни Боже, смили се за нас Господи, помилвай домовете ни, помилвай народа ни, помилвай този свят, който е тръгнал към световна война. Ние Те молиме Господи, смили се за човеците, които Ти си сътворил по Твой образ и подобие. Ние съжаляваме за всеки грех, който извършихме и за онова добро, което можехме да извършим, но не го направихме да се молиме преди години, когато Ти ни предупреди да се молим за Русия и Украина. Тогава си помислиха човече, че се занимавам с политика. Ние Те молиме, Боже, сега. Закъсняли сме, но ние Те молиме. Спри! Войнолюбците, не допускай да пламне пожар там в Украина и в Русия и да загиват толкова много хора. Господи, спри това безумие. Спри тая хитрост на лукавия, която ги подклажда към величие. А людите им гинат и умират. Молиме Те, Господи, и за украинци, и за руснаци, смили се за тях. Верно, там са избити много Твои хора, християни, владици, свещеници, евреи, Твои сънародници, Господи, 200 000 по некакви такива данни, силно намалени. И кръвта им вика към Тебе, ние Те молиме, покри тази кръв, кръвта на Исус и запази нашите братя и нашите сестри в Русия и Украина от тая гибелна война, която може да пламне. Вразуми управителите на народите да се съберат и да не мислят за войни и за суетни неща, но да помислят за мир, да настане мир по цялата земя, защото навред загиват невинни хора. Молиме Те, Господи, сега,
Благослови ни по-отделно като личности, като домове, които представляваме, като родове, които представляваме и те молиме за нашите родове. Амин. Привличай ги към себе си и спасявай ги, Господи. Спасявай нашите роднини, спасявай ги от моралното разтление, спасявай ги от Сатана, спасявай ги от света. Привличай ги и прибавяй към църквата. Молиме Ти за нашия брат Красимир, Господи, помилвай го и утвърди го, укрепи го, утвърди го във вярата, пази го от всякакво зло. Моля Те да промисли за работата му, която той мечтае да работи. Отвори врати, Господи. Молиме Те, благослови Ти, от които зависи тази работа и помилвай ги. Молиме Те за това детенце 3 години и половина, Божидар, което често боледува, ако има наследствена обремененост от бронхит, боледува така и брат му, Данаил, е на 2 години и половина. Ние Те молиме за тия две дечица, Господи, помилвай ги. Ако има наследствена обремененост в живота им, ние Те молиме, покри всичко с Твоята кръв, пораси и с Твоята кръв тия деца и освободи ги от наследствена обремененост. Освободи ги, Господи, от клетви и заклинания. Освободи ги от всякакво зло. И опази тия дечица. Господи, помилвай ги и цели ги, цели бронхите им. Изцели тия деца, благослови родителите. Утвърди ги във вярата и пази ги от всякакво зло. Молиме Те, Господи, помилвай и защити. Немотните, Господи, сиромасите, защити ги, защити ги от грабители. Помогни ни на нас, доколкото ни се дава тая възможност да се молиме за сиромаси и да помагаме не само с устата си, но и с ръцете си. Господи, помилвай тия хора, които са се обадили. Те са от чужбина по целия свят. Молиме Те за Хавина. Благослови нея, благослови баща й, благослови майка й. Господи, изцели ги. Изцели ги, укрепи вярата й. Молиме Те за Рачко и съпругата му. Освободи Рачко от този тумор в главата. Господи, изгори този тумор. Молиме Те за Атанас от Ямбол. Защити го и освободи го от цигарите. Молиме Те за Николай, Теменушка, Емилия и Кристина. Развържи тия момичета, Господи. Освободи го от дух на шизофрения и на самовнушение. Укрепи Николай здравето му, защото много отслабва. Не знаеме каква е причината, но това стопяване на мускулната маса, всичко да престане и той да се възстанови, да се храни нормално. Не знаеме какво стана с Адриан, но Те молиме, Господи, защити го, опази го, очисти го, освети го и възкреси го за нов живот, Господи. Изцели краката на Иван, изцели очите на Васил. Благослови Самуел и събери го с тая жена, да настане мир в техния дом. Молиме Те за Николай, Господи, направи да се погноси от цигарите. Направи да се погноси от цигарите. Милост за Калинка и за Мария от Балчик. Господи, освободи ги от всякаква депресия, от всякакво смущение. Ето, те тръгнаха, изповядват греховете си, върват в правия път. Бъди им бърз помощник, защищавай ги и благославяй. Молиме Те за семейството на Светослав. Освободи го от депресията, вразуми жена му, че трябва да се узаконят и да се венчаят. Ние Те молиме и за другите сестри и братя, които също и са на същото дередже. Имат проблеми. Или мъжа не иска, или жената не иска. А Ти си казал да се узаконяват, да се венчават, за да бъдат благословени те и дечицата им. Да не раждат деца за проклятие,
деца, които след това ще станат главни за ада, но да раждат деца за благословение. Господи, помилвай ги, вразуми ги, мъжете и жените, които не желаят да се узаконят. Също те моля и за моя племенник Тодор. Вразуми го, сили му дай да вземе решение и тая жена, ако не иска да се оженят, да й постави ребро този въпрос и да се узаконят, за да не живеят в грях. Не дай си, Боже, да се случи нещо. Живеят като блудници и прелюбодеи. Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за Надежда, Мария, Лиляна и Ивана, и цери ги съвършено от кашницата и от грипа и опази Йордан от всяко зло. Молиме те за Антония, смени се за нея. Наистина, може би мъжа и Бойко изповеда, че е масон, не знаеме дали се отказал, но ние те молиме да му го водиш към покаяние, за да се спаси този дом, защото ти не желаеш да погине нито една човешка душа, но иска всички човеци да дойдат на покаяние. Милост за децата на брат Петър и на Елмира. Освободи ги, Господи, и цери дечицата им. Молиме те за Мартин. На Пике има подобрение, но те молиме за пълно освобождение. Молиме те за Антонио, Господи, щупи тия камъни в бъбриците му. Разруши камъните в бъбриците на Антонио и цели го, Господи, и помилвай. Мило за Красимира в Левски ги. И тя е в покаяно състояние. Помилвай, укрепи здравето, краката и ръцете им. Премахни болките по тялото. И цели ръката и краката на Неджибе. Благослови внуците и правнуците и да живеят в мир. Мило за Розалия, Васил и Кристина. Развържи Кристина от това дявол, който я разиграва и съсипа това семейство. Господи, смамри го този нечистив дух. Молиме те за Антонета, помогни да очисти къщата си и изправи на краката й. Развържи, освободи, Господи, от всякакво проклятие. Милост за Петя, придай вяра и цари очите й, и цари и краката й. Милост за Теодора, Господи, топи тия ракове образования в гениталите и развържи, освободи и цари тази наша сестра. Молиме те за Стефания, не знам дали вече операцията е извършена. Ако е извършена, Господи, пази я за напред да няма никакво осложение, но да се възстанови съвършенно. И цари това 15 годишно момиче, съвършенно го и цари. Молиме те за брат Станко и за църквата в Дупница. Той се притеснява, може би, защото сега е студено, хората не ходят на църква, отдръпнаха се, не знаеме причината. Ти я знаеш, Господи, но ти казваш, че на всички им се доспа. Да не сме и ние от тия, които заспиват. Господи, помогни ни да опазим вярата си до край, защото скоро ще кажеш, младоженеца иде, и които са готови ще влезнат, които не са, ще се лутат насам, натам. Молиме те за сестра Здравка от Божурище, има болки по цялото тяло. Може би е настинала, не знаеме, Господи, защо, но те молиме да я изцериш съвършено. Изцери, премахни болките. Молиме те и за Нора, освободи главата й. И дай съвършено здраве и съвършено изцеление, да може да започне работа, да си гледа работата. Помилвай нея, баща и майка. Господи, смили се за целия дом и род. Моля те и за моята сестра, постоянно настива. Помогни първо да се отърси от тия извънземни, да не им вярва на тия фалшиви, лъжливи професори, които лъжат народа за извънземни. Аз вярвам на това, което ти ми говори. Това е последната лъжа на дявола за извънземните. Ние вярваме, че има ангели, архангели, сили, власти, началства. Има Бог, има и дявол, има и паднали ангели.
Другото е измислица на човеците. Да. Ние те молиме, Господи, да опазиш нашите брати и сестри в България от тия фалшиви учители. Да не вярват на тия лъжци за някакви си извънземни, които ще ни да дойдат тая пролет в България. Моля те, Господи, да ги изобличиш за лъжите им. Вразуми народа ни да не вярва на лъжата, но да повярва на истината, защото он е, който повярва на лъжата, трудно след това ще повярва на истината. Да, благослови ни, помилвай ни сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Ето ни, Господи, изцели ни. Молиме те за сестрата, за нейния племенник и за сестра й. Помилвай ги, благослови ги, опази ги. Господи, молиме те за всеки един от нас, молиме те за Божидар да промислиш за операцията, молиме те за Латин да промислиш за операция на жена му, операция ли има да и правят, не знам, ти знаеш. Ние те молиме, Господи, да благословиш всички твои люди, да благословиш подобни събрания. Молиме те за сестра Поли и нейния проблем. Ти знаеш, Господи, нейния проблем. Ти го разреши. За човеците е трудно, но за тебе всичко е много лесно. Променяш сърца и вътрешности, променяш обстоятелства, всичко можеш да промениш. Затова те молиме, помилвай, благослови и изпълни желанието на сърцето и слава да бъде на името ти. Отново те молим за Красимир, за работа и за други хора, които са без работа, за Бойка, за работа, за мир в дома на Бойка. Молиме те за братята по чужбина. Молиме те, Господи, страй банка, която е на количка в Гърция, промисли и за нейните синове и за нейния дом. Благослови нашите брата и сестри в Чехия, в Германия, в Франция, в Африка, в Сингапур, всички тия наши брати и сестри, които се пръснаха по света, в Канада, в Штатите. Бъди там с тях, помагай им, пази ги, ръководи ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Благословено да бъде името Ти, Господи на силите. Помилвай ни с нас и в нас остани, Душе святи. Слава да бъде на името Ти. Всички желаеме сега да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. Да се молиме и като се молиме, Отче святи и праведни, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човечите, и заради нашето спасение слезна от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието. И се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава
да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има някакво видение, откровение. Моля? Не е за операция на сина. Не е ли за операция? А какво? За пенсията има. За четвъртък ще отидем на това. Какво в четвъртък? Четвъртък, но тя беше в болница, да ги изписаха. Не е за операция. Добре, не съм разбрал. Нямаше виж какво тя. Началото на молитвата, като започна първите думи, след това, като по-надък казах благослови ни, просто почувствах така толкова да. Кръпки. Значи ни благославяме. Деца е наследство на обремененост. Виждам пред мене като на стрелбище една мишена квадратна с тия кръгови. Аз съм застанал, все едно ме не мога да разбера пушка ли, пистолет ли, но мишената ми. Целете се в целта. Това за кое беше? За деца с наследствена обремененост. С естествено обремененост. Не забравих имена. Наследствена обремененост. Еми има опасност. За тях има опасност, защото ги гони кръвта, ако има пролята невинна кръв, тази кръв вика за отмъщение при Бога и тия деца. Ако родителите не са повярвали и не са пресекли, добре. Аз сто път нали, се въздържах да предложа за защита на сиромаси и вярващи и индуици, обаче ти се моли за защита на сиромаси от грабители, да ви спомене. И чух този стих. А моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство слава Христа Исуса. Бог ни е защитник. Ако уповаваме само на Бога. Да. И за брат Антонио не беше много ясно, за момент видях така като един банан така. Обеден. Какво може да служи банана за бъбриците? Може пък за бъбриците нещо да... Банана за бъбриците. Е, дай към тази. Това е по-лесно, банани да яде, ще му кажем. Той, освен че трябва да се моли, трябва да си промени хранителния режим. Това значи банан. Да мине на плодове и зеленчу. Точно така, да. За роднините. Значи виждаме едно високо зелено растение, което обаче няма цветове, само листа. Зелени листа. Ами, тия роднини не само трябва да се молиме, ама трябва и да им говорим. Макар че роднините трудно възприемат. От близките трудно възприемат. Особено ако са с по-голямо образование. Дали, щом са висшисти или са много по-образовани, те знаят повече. Така, за Радко, нали той беше в Радко? Радко, да, с това. Значи виждам линейка, линейка върви бързо. Има нужда от бърза помощ. Да. Може би има нужда от медицинска помощ, Радко. Хора, тези хора, които са с депресия в Балчик, значи виждам една много раздясала лодка, която стои така на някакъв постамент на брега. Домашна църква. Да. Домашна църква, да се възстанови домашна църква. Това е. Друго няма. Добре. Молете се за бременните християнки. Амин. И се изправиме. За бременни да родат. Дрехи нема. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. И с Божия народ,
в България и в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До събота, ако ще Господ.